Do repari Čumka. To je aparát Valeta se Brunžák Čumka. Marike. Mrsíme na aparát Bajsu Šučinky speciálno. Epa Žoske, Epa Valenské, Zvalenské. Kiče to, kraj do kraj. Всеки диджея толкова пуска. Благодаря, благодаря. Утре си купя едно кафе, ама аз ни пия кафе, няма проблем. Добре. И ангелски роми. 50, 100 лева. Следващо. Уско право кучко да уски бори Катя. Така казва, 20, 40, 60, 80, 100 лева. Нека бъдат живи и здрави. Кока-кола. Продължавате. Кока-кола. Асфала. Хайде. И пристига още една пара. Прецадо! Ти се стучинки, тарифата се отига! Аз не съм на криза съм! Да се обръжава ти чека! Санави! Направи ги за една паричка! Шире! Thank you.
сте? За 50 стинки диджея толкова подскочи, 10 стинки да не си купя една баничка. Така, и Ачхари, Ачсуна, Калаван, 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 спокойно. И Госпански ровни и Неча. 20, 30, 40, 50 лева. Така, още иди, още иди. Да, лап. И да, Чоски ровни да арендува. 50, 100 лева и продължаваме. Рабзор на пожелание. Айде. Айде, пристига още една пара от 20 стотинки. Още 3 стотинки и позваща се взема. Ей, зомбай ги се! Ей, на 50 стотинки! Bütüneller havaya, herkes çıksın dansa. Kalksın gençler oynamaya, süper maç. Следващите, искам да връча на Паши един долар, защото той направи сефтето с парсата, да бъде жив и здрав. Благодаря ти. Благодаря ти. Така продължаваме с следващите. Ангел, съпругата му 20, 40, 60, 80, 100 лева. И така продължаваме с кючека Кока-Кола за дамите специално. Хайде видим за кому да правя дамите сега. Хайде. За тези те рожденици, за Мишо и Алекс. Аз съм Мишо и Аш Алекс. Тук и Олег Ропа. Geliyor, geliyor, geliyor.
Silvester Stallone. Така? Да. Кой даре? Кажете ви. Покал да кулас. Два. Вайс. Шилс. Шисе. Посъм да се. Сто лева. Това съм сто е сто. Получа целувка. Лавескос. И види Мариана. Вайси. Четирси. Шисе. Посъм да се. Сто лева. Това съм сто е сто. Получа една целувка. И баба Еленка. Баба Еленка от Гърция изпрати 100 евро. И 150 матора. И 50 се дарява. Нека бъде жива и здрава. Обусес. 40 лева това са 100-100. Санки чек баги да. Еки чеки. Ей, кока кола. Айде. Палачинка, айде. Сутрешна закуска. После пак ще има. И Мариракия ди Чехия специално. Между нами би бива. Вой ми би виждава. И така вършаваме специално. Поздрав за Чехия! За Чехия, поздрав! За приятелът ми Веско специално продължаваме за неговата майка. Yeah, stop!
да играчите после пак ще има, а ще бъде трата да арендър. Маре, камера 2, диджей точка 7, а 30 лева, да бъде жив и здрав. Така продължаваме с следващите. Бабънка най-биби го отляхи жене. О, закисяна. Иди да ми кажеш. О, како Алис, не би го отляка прав, дарим това. Батко, няма ти спаря, праща 100 евро, 100 лева. Да бъде жив и здрав. Айде, Кока-Кола. Ще бягам де. Прошленици, Завишо. И Алекс. Я ще виша, я ще Алекс. Това 30 лева, това са аз ти вести. Продължаваме следващите. О, како Алис, 50? 100? 100 е 50, това са 100 е 100? Да, чакай ми. Хайде шипка да бара бари. Благодаря на играчите, бяхте страхотни! Имате поздравления от мене! Така, продължаваме със следващите. Девречетка и зеля на Ритола. 30 лева, тава са стивести. Продължаваме следващите. И любитана тужда Ритола. 30 лева, това са 30, получава една целупка, сам ти чек маги са любви. Една целупка, нещо маги това маги. Вие, добре? Айде, продължаваме. Айде, клас, камере! Керамбе! Саиру! Шири! Ай, как же ты за...
bakacağız. Yeter ki siz ki. Благодарим играчите. Продължаваме следващите. И ви видим как е жени може да кажа сега. Чудеса. Хайде, Лелио, пипаме. Или почвайте да се берят. Добре, пиче. Güzel kız, baksana. Görüşün güzel kız, baksana. Hey güzel kız, hey benim kızım, köpek gibi. Herkesin ağzında sakız gibi. Düşmanların patlasın davul gibi. Tırmanmayın aslanlar şebek gibi. Aşan baksana. Neredesin aşkım, buradayım aşkım. Neredesin aşkım, buradayım aşkım. Maşallah sana maşallah. Gör bir kere maşallah. Maşallah sana maşallah. Yüz bin kere maşallah. Zar değmesin inşallah. Halen güzeline inşallah. Продължаваме с дъра. Следващите. Бондарин дула. Кажете на мен. Папо съм уста. 50 лева твоята, аз аз това е 100. Следващия. И биби Аша. Дарин дула. 20. 40. 60. 80. 100. 120, 140, 150 лева, получава една целувка да бъдат живи и здрави. И продължаваме пожелание, Паспа с Асаки специално. Thank you.
yaşa yaşa Ankara ke. Haydi yaşa esas reske. Yaşa yaşa çabuk reske. Продължаваме следващите. Игалчовски ровни. 20, 40, 60, 80, 100 лева. Получава една целувка. Следващия. И връчетка е зимбила в коробаса. 20, 40, 60, 80 лева. Получава една целувка. И една прегръдка също. Айде. То, айде, палачинка. Калски, реално проблеми. Осемос. Долар 50 лева, там са 100-100. Ярсуско чова долар 30 лева, там са 100-100. И продължаваме специално Бекакински оркестър Козари. Bir numara, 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 bir
Spețano. Вятка страхотни и были следующие. Тогда продолжаем. Уйди, дар, сам уйди. Чичо Бокко и неговата супруга се даряват 20, 40, 60, 80, 100 лева, нека бъдат живи и здрави, получават по една целувка, една Кока-Кола специално от диджея. Айде, продължаваме. Кока-Кола. Бяхте страхотни, продължаваме с следващите. Айде, и ми ми додава. И ми ми го дляке хавали дава, да. Те всички са приятели, приятели. Дава проблеми. И ми ми додава, дари това. 20, 40, 60, 80. 90, 100, 150, 200 лева. Там са стиве си,
Получай една, две, три, пет, шест, десет целувки. Там са стивести. Пристигат още целувки към 15-20 станаха вече. И бръжаме. С какво продължаваме? С сърбици. Продължаваме, че чека сърбадос. Следващите. Браво! И днеска дари до 50, 60, 70, 80, 90, 100 лева. Получава една целувка, какво желаеш? Само ти чеки майки, да? Нещо от диджея. Диджея пуска най-новото си. Айде каза лъжки от това. We'll be right back.
продължаваме следващите. Болка се дарява. 20, 40, 50 лева. Нека бъдем живи и здрави. И връщам. Какво желаете? Нещо от диджея. Нещо от диджея. Али нещо от диджея, свидете. Валкъс, 20 тал са сте си. Диско хакер! Диско! Диско партизария! Айде, продължаваме малко. Диско! Салса, регитор, бомба! Опа, айде, бе, кадам, очалата!